Моля, качи се на 12-я етаж, няма асансьор, но нали за това ви плащаме. О, така ли? Какво стана с тая храна, бе? То стана време за вечеря. Не знам, ще умра от глад. На GPS-а показва, че се движи. Извинявай, може да му снимаш колелото? Готов си? Готов си? Не си готов съм. Какво правиш? Къде тръгна? Отивам да го намеря тоя. Няма да го чакам тук 100 години. И като го намериш, какво ще го правиш? О, уижанат, ха? Ще ям китайско. Вземи си вилица, ако ще идваш. Его! Его е там! Съсел на педали! Марти! Какво стана с китайската, бе, моето момче? Вие ли сте за него? Тук е. Трябваше да спра за малко. Я го дай този солет тука. Що оставяте толкова бавно, бе? Колелото е счупено и много трудно се въртят педалите. Глупости. Заклевам се, едвам се движа. За 1 минута минавам 100 метра. Ще 5 секунди! Този път беше по-добре! Ама дай аз да пробвам! Много хубаво кардио. Нищо му няма на колелото, казвам ти. Хора, трябва да тръгвам наистина. Имам още работа за днес. Ти ли, бе? Я го дай този телефон тука. Ти си търтей. Не е за тебе тая работа. Мързел. Хората са гладни. Искат да ядат. Ако чакат на тебе... Ние ще нахраним хората. Ние ще нахраним хората. Напред. Айде. Бах ти гадното китайско.